Сигурна съм, че си чувал за акарите. Това са тези микроскопични наематели, които обаче не плащат наем, но живеят дълбоко в нашите мека мебел, матраци и килими. Поради способността си да се множат главоломно, стават основен причинител на здравословни заболявания и респираторни проблеми при възрастните, а най-вече при малките деца. За съжаление, доста хора не обръщат внимание на това, тъй като акарите остават скрити за очите ни, но повярвайте ми, това не е така за нашата имунна система. Вероятно следващият ти въпрос е как да се отървеш от тях. Ами лесно, с работяги. Възползвай се от дълбоко почистване на мека мебел, килими и матраци, като просто се обадиш на телефона ето тук. Ако искаш да научиш повече за акарите, може да прочетеш нашата блог статия, като просто влезеш на сайта на Работяги.